Добър вечер! Утре отново над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. Минималните температури ще са между 8 и 13 градуса. Ще се появи слаб източен вятър. Дневните температури ще са между 24 и 29 градуса. По-хладно ще е по морския бряг. Атмосферното налягане ще бъде малко по-високо от средното за месеца. Над масивите от Западна България ще има краткотрайни валежи в отделни райони, придружени от гръмотевици. Вятърът ще е слаб до умерен. Максималната температура на 1200 метра ще бъде около 18 градуса. Над източните и крайните южни райони от Балканите ще бъде предимно слънчево. Над останалата част от полуострова ще се развива купесто дъждовна облачност и след обяд на места ще превали. По-топло от обичайното ще е на Пиренейския и Балканския полуостров. Студен въздух ще продължи да нахлува над северните райони от Европейска Русия. Валежи от дъжд и сняг се очакват на Скандинавския полуостров. В Западна и в Централна Европа ще бъде дъждовно, като на места валежите ще са интензивни, придружени от гръмотевици. Над по-голямата част от Източна Европа ще бъде слънчево. У нас в петък на много места в Западна и в Централна България се очакват валежи, придружени от гръмотевици. Възможни са и градушки. Дневните температури ще се понижат. В събота с усилване на вятъра ще проникне хладен въздух. Отново ще има превалявания. В неделя валежите временно ще спрат, а ще бъде и малко по-топло. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!